искаш ли да се провалиш? Знам, никой не иска. Нека ти обясня как да го избегнеш. С мои приятели и познати сме коментирали колко хубаво би било, ако имаш собствен бизнес. С един от тях дори сме обсъждали много подробно как това да се случи. А то си бяха цели бизнес планове, кой какви проценти, кой какви пари ще да вземе след 5 години, след 10 години, след 50 години. Пътищата ни обаче се разминаха, когато аз вече започна да изграждам моят бизнес. Докато той продължаваше просто да чете книги и да живее в някакво илюзионно бъдеще, сякаш се е създал вече бизнес. Да, факт е, с времето се провалях многократно, но единствената причина бизнесът ми да просперира е най-напред това, че съм го започнал, а след редицата неуспешни опити, в крайна сметка идва и успешен такъв. А знаете ли каква е причината неговият бизнес да не просперира? Че просто извън главата му никога не е съществувал такъв. Оказва се, че от това да направиш нещо без никаква подготовка, има нещо много по-фатално. Вечно се подготвяш, но никога да не го направиш.